Пак. Гледай, виж. Не вземе да свърши. Айде ще помогна. Дай на втора. Ко ми го ръгаш това краката? Чакай да кръв. Вече не желая да съм ти помощник. Тук има един голохлюв. Дали да им го впрекне? Къде е това? Дърпа. Го бе, охлюв. Не е гол, ама мога го съблече. Къде е гоядо? Още върхи охлюв. Метна ли го? Парантио така. Жената как ни гледа на първия етаж. Вътре не се вижда. Видя ли? Кой по-дебел? Сега ли ще няма го щупим. Аз мисля, че сте преминали отдавна тази. Още нецко. Още ли не дете? Айде не дете да троши. Дете скоро я прави. Ние не трошиме. Защо лъжиш сега? Ано. Голям си проста. Аз да те хранваш не става това. Сега скосня манивелата. Да. Ще те сгази брзела. Аре, оня, още се е там. Летичка съм, да летичка. Ко? Викам, представи си, ако съветска година си ми електричката. Ще бъде парти тайм. Тук е буксово нещо. Предполага. Ти гледай да не отчетеш коловодна заетост. Помниш тук оня ненормалния дърти. Къде взимаш ботовица? Взимаш или завиваш? Завиваш.